Сърбия има няколко нерешени, наистина мащабни въпроси, които ангажират сръбската външна политика много сериозно и я приковават на определени невралгични точки. Това е Косово, това е Черна гора, това е Република Сръбска и едва след това идва Македония. И въпреки всичко, ако погледнете, Сърбия успява да задели по-голям бюджет, отколкото България, и да финансира политически партии, да финансира неправителствени организации, медии, може би да използва различни лоби структури и така нататък. Въпреки че сръбската държава беше полукастрена през последните няколко години, ние виждаме, че сръбският иридентизъм е все още жив и все още много силен. Доказателство за това беше стартирането на този така наречен проект за сръбски свят, който първоначално и така беше афиширано, ще обедини Белград, Баня Лука, и Подгорица в опит да, така да се каже, да обедини сръбското духовно наследство. Но знаете ли, когато човек отвори историческите архиви и когато види какви са били целите на сръбската пропаганда преди повече от 100 години, ами там се афишира същото. Хайде, нека да обединим сърбите на Балканите. Тук не става въпрос за политически действия. Е, видяхме, че зад тези привидно благовидни обещания стоят наистина планове за прекрояване на границите. И тук е важно да кажем на всички онези, които имат някакви заблуди, на Балканите няма достатъчно територии, които са достатъчни да задоволят сръбските аспирации за още и още земи. Така че българската държава трябва първо да си дава сметка, че отсреща има един съсед, който е настроен с реваншистки настроения и все още крои планове как да прекрои границите на Балканите срещу българският национален интерес, включително и в Македония.